Три са главните събития от днешния ден. Първо, Съединените щати остават в НАТО, защото президентът им Доналд Тръмп постигна това, което желаеше, а именно ръст за разходите за отбрана. Второ, Македония получи покана за членство в НАТО. И трето, българският президент Румен Радев се срещна със своя колега от Турция Ердоган. След като стана ясно, че всичките 29 държави са съгласни Македония да бъде поканена за член на НАТО, генералният секретар на Алианса Йен Столтенберг уточни, че след като Скопие направи необходимите промени в конституцията си, страната ще бъде официално поканена да влезе в НАТО под новото име Република Северна Македония. След подписването на протокола за влизане в НАТО, той трябва да бъде ратифициран от парламентите на всички 29 държави членки. Смутна стана по-рано през деня, когато се разбра, че Доналд Тръмп отново е критикувал съюзниците от НАТО заради разходите за отбрана. Това принуди лидерите да се съберат на извънредно заседание, от което бяха изключени другите участници в срещата на върха на Алианса в Брюксел. След кризисното заседание, президентът на Съединените щати Доналд Тръмп даде извънредна пресконференция, на която каза, че изключително щастлив от това, че страните са се съгласили да дадат 33 милиарда долара за отбрана, като крайното число може да достигне дори над 40 милиарда долара. НАТО е много по-силно от преди два дни. Смятам обаче, че в Алианса има страни, които не правят това, което трябва, за разлика от нас, които правим повече, отколкото трябва. Честно, основната финансова тежест пада върху нас, а в същото време говорим за споделената тежест. В крайна сметка проведохме фантастична среща. 29 страни се съгласиха да увеличат приноса си. Германия ще увеличи значително времевия период, за да ни догони, но все още искаме да разберем какво се случва с тръбопровода, защото той идва от Русия. Какво постигна България по време на тази забележителна среща на върха, чуйте обобщение от държавния глава Румен Радев и министрите на отбраната и външните работи. Тона се успокои. Срещата на върха приключи с ясна воля, потвърждаваща единството на Съюза и повишаване на отбранителните способности на всяка една държава. Мисля, че това е най-важното. Всички дебати за 4%, които вчера хвърли президента Тръмп, останаха за по-нататък. Споровете са в момента за това кога да се достигнат 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана. Президента Тръмп настоя това да стане на 1 януари до година. Съответно, всички лидери от Европейския съюз, държавите и европейските държави, обяснихме, че все пак се касае за парламентарни републики. Президентът Тръмп направи това заседание много интересно. Разсъни залата със сутрешното си изказване, но истината е, че той е прав в едно отношение, че има някои страни, които са постигнали 2%, други страни, като България, които са направили свои национални планове. Знаете, че този национален план беше приет на 3 януари от българското правителство за постигане на 2% от брутния вътрешен продукт до 2024 година. Проектите ни за модернизация са именно част от този план, но има и страни, които смятат, че трябва да се движат с по-бавни темпове, така че дебата беше интересен. В края на краища ни всички сме заинтересувани НАТО като един военно-политически съюз да има своите сериозни възможности и потенциал за да се изпълнява задълженията. В интерес на истината, такъв формат 1+1 за първи път от 2008 година има, но както и министър на отбраната каза, беше наистина интересен. Аз мога да кажа и много искрен ден. И ми се иска във всеки един момент в НАТО и в другите съвети да имаме такъв искрен дебат. Поставихме всички. Основният въпрос, за който мисля, че трябва да бъде поздравено и българското правителство основно, е поканата към Македония за членство в НАТО. Знаете, че именно с договора, който беше изработен от Министерството на външните работи и беше подписан на 1 август миналата година, се даде тласък за това, че днес Македония има официална покана за членство в НАТО и това е успех. И то много добре. Точно така. Успех преди всичко за българската балканска политика и за политиката на нашето външно министерство. Ако използваме американската терминология, срещата на върха на НАТО в Брюксел завърши с хепи енд. При огромен интерес от медиите, американският президент Доналд Тръмп даде пресконференция, на която каза две простички неща. НАТО е по-силно от преди два дни и всички ще повишат парите, които дават за отбрана. Това беше неговата цел. Според него не е постъпил нечестно, казвайки, че иска 4%. Просто той търсил справедливост за Америка, за да не е тя страната, която дава 90% от парите за НАТО.